Добре дошли! Представяме ви играта "Влака в тунела", докато самолетът лети. Тази игра може да се играе по всяко време на годината, във всяко открито пространство. Ще ви трябват само две топки с различни цветове или размери. Тази игра развива координацията ръка и око и визуалното внимание, докато участниците се забавляват. Разделихме се на два отбора. Всички участници стоят в кръг, редуващи се според екипа, към който принадлежат, с разкрачени крака, като краката им докосват краката на съседните участници. Има две топки с различни цветове или размери, които се предават между участниците по едно и също време. Едната топка, която наричаме самолетната топка, трябва да бъде предадена над главата, без да докосва земята. Другата наричаме топката влак. Тя трябва да бъде предадена ниско над земята с ръце. Целта на играта е да премине влаковата топка между краката на един от играчите на противниковия отбор, докато самолетната топка продължава да преминава над главите на играчите. Всеки път, когато влаковата топка влезе в тунела на играча, противниковият отбор отбелязва точка. Така че, трябва да внимавате да не оставите влаковата топка да премине между краката ви, докато самолетната топка също се движи. Няма ограничения на броя участници. Играта може да се играе както от възрастни, така и от деца. Можете да се разделите на два отбора, ако искате състезателна игра, в противен случай можете просто да играете всички заедно и да се забавлявате. Единствените материали, необходими за играта, са двете топки.